Здравейте, мили моя Харибота! Днес ще гледаме как хора си чупят компютрите и периферията, защото са ядосани. Така че ако това видео ви хареса и искате още подобни видеа, оставете едно харесване на това видео, абонирайте се, станете Харибо и ударете камбаната ви прашна нотификация всеки път, като качвам видеа. В Sunday Habit има нов мърч с нов дизайн и свети в тъмното, дизайн е на грани, може да го видите с някакъв на екрана сега. Ако искате се го вземете, линкове за него долу в описанието в коментарите. Но нека започнем, защото това е 10-минутно видео с 4 милиона гледания, което са някакви стримари, които се чупят компютрите, защото се ядосали някаква игра. Вие някога чупили сте нещо на вашия компютър или периферия или дея знам, защото се ядосали на игра? Или на нещо друго сте се ядосали, дея знам. Напишете долу в коментарите, ако се е случило някога. Но нека да почнем с това видео, защото ще е 10 минути уникален смях. Ето го и първото. Добре, някой... веднага започваме с някой, който просто се щупи мишката, предполагам, защото това беше уникална сила. I will see you guys all tomorrow. А, приключва стрима вече. Щупил си и мишката. Добре, сега вече наистина си щупил мишката. Само забележите как са скитката и засилва. Той е откъсна от кабела, човек. Къв е дос... О, боже му. Тус, какво рита, бе? Тус, кре, кал, въдут и някоя там с зомбитата. Добре, нещо щупи, не знам какво е, обаче... Сега беше като стъкло. До кой рунд е стигнал? 19 рунд, почти 20, не знам дали добре. Това... Оу, е ми рип една чаша, човек, какво набра? О, мага, той съм го играл, той е отвратителна игра. Да, разбирам това напълно, човек. Коя трута? На коляното. Добре, на... Всичко както е рапка на Windows-а. Хареса ни как е написал без помощ, освен ако не поискам. О, PUBG, брат, майкото. И мисля, че даже в ранните години на PUBG, която беше отвратителна. Супер. Линдон FPS Sucks. И то в името му пише, че съква, тъй че е ясно. О, мага, това го знам всяко. Направи снимка, мет на клавиатура. Винаги съм искал да имам такъв микрофон, в който като, нали, като говоря с този микрофон да се чува по такъв начин, само нищо не се чува, чак някой вика просто. Какво е? Мята някакви кутии? Не, повече от кутии. Че, за какво ти виновен стола? Ядоса съм на стола. А, чуй... стол му се е щупил, ясно. Оле, този е топа, глед. Зърнаха копчета, монитори, всичко пада. Ако някой ме пита дали CSGO се струва да играете или като цял CS, и ти ще му пратя. Авто е Rainbow Six Siege. И то с толкова много се ядоса, че като даре нещо я до компютъра и умря. О, екска си. Аха, ядоса не е, че получил някакъв патч. Какво ме... Добре, мишката кой... Турата. Поне не е щупен на клавиатурата, но мишката не знам. Той PUBG ли трябва? Да, той е PUBG, бе. Да, как съм забравил. Чак камерата му лакна. Е, той е контролер, со... Метна го, той то. А, да, ще пробвам. Върти се наляво и стреля. Той то е ми. Нов контролер, пиш. Со, я знам колко сторът, но ще трябва купиш. Оф, той те си гри с боевете. Той дори мога го ударя, човек. I swear to God! А, удари го, браво е. Кей, йо. Май се щупи клавиатурата в главата. И сега събира копчетата и всичко, което има. Оле, скайп звука, майко.
Ужас, ти е толкова старо. Кой използва Skype все още? Някъде замина се, не знам какво се случва, но просто го няма. Кажи ми, че не... А, добре. Атактос. То се е по-рано. Как се отвори файл експлорър? Как върю кап батко, внимай. А тъйкаш. Защо по нас ние сме тия, които да гледаме? Оле, оварвач, майко. Тая игра, колко съм речил аз. Поне не удря нещо на компютъра, тъй че. Мисля, че от солдари той. Шах. Добре. Нека не тъй. Трябва да прави едно такова краля, обаче как? Взема пешката. Сега ще му вземи другата пешка. Какво? Метна си слушалките. Просто и се замина. Кстати, стримъри, човек, мятат нещо, заминават. Той като Супер Смаш Брос или може... Не, не е Супер Смаш Брос. Майк. Кажи бе, че той е бюрото и не ти е компютъра, дето дреш. Не знам, някак си много хубаво да гледаш как хората рейджват на игри и то стримъри, нали. Майкото, колко хора има в тази сграда, бе? Той не мога цели нито един. То сбеше с гръб към него, как го... Че ще би се бюрото? Дай видим, моля се, искам да как се ще по бюрото. Той къде играе? На земята? Какво е чудо това дет мета? Не разбрах. А то пак е същия, чакай. Тук е просто от другия ъгъл. Добре, а нещо като стол. Стол мисля, че е това, такъв дървен стол. Ти. Поне не се чупи компютъра. Това е някакво. Оля, той още продължава. Играй RuneScape на всичко отгоре. Той продължава, човек не го интересува. Какво? Добре, не знам. Я доса съм. Оле, пак е толстов, ще продължава ли с дървените неща да ги чупя? Тоест някаква цяла поредица трябва да направим за него. Махна радиатора. Чай, как ще се отопляваш се? Защо? Нужен ти? Добре. Ти се знаеш. Аз какво да кажа повече? О, Dark Souls, май. Пак контролер. Той мисля, че не е... О, мак... И монитора се че... И свърши, и то свърши видеото. Ще чупи с монитора и край. Искам само да се върнем при едно от най-добрите, което е това с CSGO. С този What's your problem, Green? What's your problem, Green? What is your problem? Inside alone RAM. Сега по-то ще бум. Монитора, която рота, кофчета. Оле, то се върт цяла компилация. Всякакви рейджърски моменти трябва да гледаме или най-вероятно. Само вижте на какъв кадър съм паузирал, където всичко в неговата стая в момента фарче. Интересна компилацийка, някой не съм виждал, някой съм виждал, но като цяло хората рейджват на доста игри, щот губят, щот нещо там няма така смет. И това, което трябва да научите с това видео е, че не трябва да чупите компютъра или периферията, защото ако го направите, вие губите още повече. Ако вие сте чупили периферия или компютър за каквото и да е, защото се ядоса или нещо е станало, може да напишете в коментарите. Нещо, за което аз сещам, че съм чупил клавиатури, за друго нещо. А, мисля, че и мишки, да, буквално съм махал бутоните от тях, нали, левия и десния съм ги махал. От тук ще бъде това видео, хора. Ако ви е харесало, искате още видео, в които гледаме някакви хора, които чупят нещо или някакви други неща, оставете едно харесване на това видео, абонирайте се на Haribo и ударете камбаната ви, пращам нотификация всеки път, като качвам видео. В Sunday Habit има нов мърч с нов дизайн, който свети в тъмното, дизайна на грани, може да го видите сега някъде на екрана. Ако искате да си го вземете, линкове за него долу в описанието и в коментарите. Но, благодаря, че гледахте това видео, хора. До следващото видео и дождане. А сега идва време за златните Haribo-та.
членовете на този профил, които ще бъдат изписани тук до мен, така че благодаря на всеки един, който е член, който подкрепя профила и искаш да още повече видеа. Сега такива рейджърски моменти, човек, чак такива, аз не съм имал. Обикновено се ядосвам, ставам, обикалям и викам. Но да чупя нещо, чак такива не. Чак да ми фърчат копчетата. Може би на по-стари клавиатури, защото нали, по-старите клавиатури бяха по-такива някакви, нали, ефтини. И като ги удариш, то буквално всичко се разглабя. Имал съм такива, не съм имал такива клавиатури. Но сещам един случай с една мишка, която буквално и махнах бутоните. Откъсна ги, защото тя почна да бъгва. И на кратко времето идваше и трябваше да я довърша по-бързо. Всяка се замисля, даже и компютъра съм удрял. В момент, нали, не този в момента, който имам ден, но по-предишния, който беше с по-старата кутия. Защото бъгваше, понякога замръзваше, трябваше го рестартирам. Накратко всичко ми заминава, че поемало е няколко и умрука като някакъв мъж и е продължал напред. Но до тук ще бъде това видео, хора. Благодаря, че гледахте. До следващото видео и довиждане.